дълги часове състезание, преди това загрявка. По блясъка ще ги познаете. Рускините Дина, Аверина. Няма как да бъде сбъркана. Особено с този аксесуар на кока. Много сръчна, с много сериозна сложност и същевременно закачлива. Видяхме намигване, видяхме позички. На петата година след Олимпийските игри в Рио отново осезаемо се завръщаме към тези бразилски ритми, които...